Министърът на финансите Душан Вуйович каза, че от 1 януари следващата година публичните предприятия, които работят с загуби, няма да могат да изплащат заплатите на заетите. Както поясни, в бюджета ще има резервен начин за заплащане на заплатите, но никак няма да достигнат настоящата стойност. Публичните предприятия заплатите са с 20-30% по-високи от тези в реалния сектор. Според това аномалиите да се изплащат заплати, а предприятията да търпят загуба, ще бъдат премахнати, каза Вуйович. Той поясни, че всички публични предприятия ще бъдат следени подробно и правителството няма да позволи да се дават заплати във фирмите, които работят с загуби. И в Босилеград с настъпване на зимния сезон броя на лицата заболели от респираторни инфекции рязко се увеличи, но в момента не става дума за поява на грип, а обикновена вирусна инфекция, каза за програмата ни директорът на здравния дом в Босилеград Крум Накев. Между другото, той уточни, че тази вирусна инфекция най-много е застъпена сред децата от училищна възраст. Сред симптомите, характерни за разпространеното заболяване в момента, на първото място е високата температура, отпадналост, намален апетит, кашлица и болки и възпаление на гърлото. Що се отнася до употребата на ваксината срещу грип, всички дози, с които разполагаше това здравно ведомство, вече са изразходвани, допълни Накев. Трима ученици на основното училище Георги Димитров и гимназията в Босилеград ще вземат участие в 6-я фестивал на българите по света в Будапешта от 21 до 23 ноември. Фестивалът, който ще се състои в българското училище за роден език в Будапешта, се провежда в организация на българското малцинство в Унгария в партньорство с гражданско сдружение Глас от Босилеград. Той е своеобразна среща на българските деца по света, на която ще присъстват представители на Българското министерство на образованието и науката, които заедно с учителите от българските училища в чужбина ще обсъдят учебния процес по света. Босилеградските ученици са взели участие в три конкурса – за рисунка, литературен конкурс и музикално-словесно народно творчество на тема «Мой град, мой свят» и «Аз съм българче», като най-добрите творби ще бъдат наградени. Наред с церемонията по награждаването на лауреатите, децата ще бъдат във възможност да обиколят Будапешта, една от най-красивите европейски столици. В Сърбия днес се отбелязва Световния ден на детето и по този повод комисарият за защита на равенството Невенка Петрушич посочи, че насилието срещу и сред децата е голям проблем и че трябва да се обърне повечето внимание на тяхното образование. С удоволствие мога да кажа, че инициативата за промяна на закона за семейството, както и гражданските закони, които ще включват час, която изрично се забранява физическото наказание на децата, е чудесна новина, каза Петрушич. Заявявайки, че е важно как се възпитават децата, Петрушич уточни, че всички трябва да знаем, че моделите на поведение се научават и че не е достатъчно да говорим на децата как да се държат, а като родители и педагози да предложим и следим този модел на поведение. Петък на 21 ноември Православната църква почита Свети Архангел Михаил, църковен празник, наричан от народа Архангелов ден. По този повод, както ни осведоми старешината на Босилеградската църковна община, протонаместник Зоран Стоянов, в четвъртък от 16 часа ще бъде служено празнично бдение, а в петък в Босилеградския храм Рождество на Пресвета Богородица от 9 часа ще бъде служена свята литургия, с която ще чиноначалства отец Михаил Станчев. Със свята литургия от 8 часа в съслужение на протонаместник Зоран Стоянов, Архангелов ден ще бъде отбелязан и в село Горна Любата, в единствената за сега в Босилеградско черква, посветена на свети Архангел Михаил. Според Православната църква, свети Михаил е един от седемте първенстващи ангели, стоящи винаги пред престола на Господ. Денят на свети Архангел Михаил, военачалник на цялото небесно воинство от ангели и архангели, е вторият по значимост след Димитров ден, есенен празник на Православната църква. Светецът символизира тържеството на доброто, светлината и справедливостта. В църковната иконография е изразен с копие в ръка, тъпчеща с краката си дявола. Празникът Архангелов ден се отбелязва и в много домове с традиционални семейни служби.
В организация на Альянса за училищен спорт на Србија в Трстеник се проведе републиканско състезание по тенис на маса, където нашето основно училище участваше екипно в женска категория. Емилия Петков, Кристина Зарков и Милена Костадинов, ученички от подведомствените училища в селата Горна и Долна Любата, успяха да преотделеят в 16-ти на финалите отбора от Крушевац, но в 8-ми на финалите загубиха от отбора на основното училище от Бачка Паланка, като завоеваха 10-то място в цяла Сърбия. На окръжното състезание, което се проведе във Враня, нашите момичета спечелиха първото място, побеждавайки в финала отбора на Враня, докато Кристина Зарков се класира втора в индивидуалната надпревара. В нашата община утре разкъсана облачност и предимно без валежи. Ще духа слаб вятър от северозапад. Сутрешната температура на въздуха минус 2, максималната дневна до 4 градуса.